Ето го и първия съдийски сигнал на варненското дерби. Аз съм Георги Николов и пожелавам приятни минути. Александър Цветков, поредица от карамболи. Все пак Александър Василев стигна първи до топката и доставя добро центриране към Атанас Илиев. Страхотно спасяване на Фигейредо. Споменах ви преди малко за страхотния рефлекс на страх. Удара бе в неговия обсек. Все пак добра реакция от страна на Фигейредо. Ще последва ъглов удар за Черноморе. Пресечено е подаването от Владко Друбаров. Шанс за Черноморе за опасна контратака. Добре Мазир Суа намира Алекс Фернандес. Какво ще бъде продължението? Атанас Илиев с шанс. Страхотен пропуск. В последната възможна защитник в синьо. Ще видим отново повторението. Няма никаква засада. Прекрасно подаване към Атанас Илиев. Може би имаше съприкосновение с Луан. Струва ми се обаче, че защитника с номер 6 достатъчно хитро подходи. Първо, защото го направи извън наказателното поле. Добро центриране от страна Александър Василев. Мазир Суа в наказателното поле. Какво ще избере? Центриране на Мазир Суа. Шанс за Черноморе. Резултат е открит. Васил Панайотов с страхотен удар в 38-та минута дава аванс на своя тим и вдига публиката на стадиона на крака. А центрирането, което достави за Васил Панайотов, бе прекрасно, бе задължаващо и за опитен играч като Васил Панайотов. Струва ми се най-лесното нещо бе да открие резултата, а на фона на събитията струва ми се и напълно закономерно. Черноморе излиза напред в двубоя. 1-0 за моряците. Това със сигурност ще доведе и до по-активни действия от страна на соколите, тъй като тук подхлъзване от страна на Пламен Димов. Топката е в Пашеко. Васил Панайотов със страхотен шанс. Удар на Панайотов. Топката среща левия страничен стоп. Златен шанс за Васил Панайотов тук да стане истински герой за всички фенове на своя тим. Реши да се нагърби с отговорността тук да стреля, въпреки че имаше възможности да комбинира със своите съотборници. Прекрасен изстрел, трябва да кажем, от страна на Васил Панайотов. Ето отново подхлъзването, отново непредизвикана грешка в защитата на Спартак Варна. Последва авантаж от страна на Никола Попов, а след това Амазир Суа се засилва и вероятно ще стреля. Ето го ударът на Суа. Спасяване за Кристиано Фигейредо. Се придвижи с 2-3 крачки в дясно, след което да плунжира и изчисти топката в нов корнер. Центриране на Василев. Удар с глава на Даниел Димов. Отново града. След това нов шанс и резултатът е 2-0. 2-0 за Черноморе в 51-та минута. Началото на втората част е мечтано за всички фенове на стадион Тича, които подкрепят. Стигна първи до отбитата топка, без нито един играч в синьо да успее да реагира. Доста статично поведение от отбраната на Спартак Варна. Известна доза късмет за Димов, след като първоначално негови удар се отбива в грелята. Моля да ме извините, бе автор на гол номер 70 за Черноморе във варненските дербита. Даниел Димов пък вкара 71-то попадение. Сега Иван Йорданов обаче се измъква. Шанс за Спартак. Резултатът е намален. 2-1. Евандро отново бележи, след като вкара два пъти в предишната среща. Тук се възползва по най-добрия начин от прекрасното отиграване на Иван Йорданов. Сбъркаха обаче Живко Атанасов по доста наивен начин. Подари топката на Иван Йорданов, а за него не остава нищо друго, освен да комбинира с Евандро. 2-1, интригата се връща с пълна сила. Играч с номер 19. Подаване, удар с глава и това е гол.
3-1 за Черно море. Владко Друбаров този път се оказва на точното място. А цялата защита на Спартак Варна няма отговор срещу тези центрирания на Александър Василев. Символичните гости рязко намаляват. Ето отново и на повторение, как никой не проследи движението на Владко Друбаров. Александър Белусов бе най-близо, не успя да се справи при опита за изчистване. Прекрасно центриране, отново ще повторя, от страна на Александър Василев. Владко Друбаров на точното място с прецизен удар с глава, никакви шансове. Резултатът е виден, резултатът е ясен, резултатът е красноречив. Атанас Илиев с нов шанс за Черно море. Удар на Илиев, топката ще премине на сантиметри от дясната гревя на Фигейредо. Втори момент, в който Атанас Илиев е изпуснат от защитата в синьо в днешния двубой. Втори момент, в който неговия удар се оказва неточен. Тук струва ми се направи всичко както трябва. Атанас Илиев не разбория там между Иса и Сула. В крайна сметка защитата в синьо се справи. А Румееш Иве има огромно пространство да покаже своята скорост. Пас към Денис Баланюк, не е маркирана за сада до сега. Шанс за Баланюк и резултата е 3-2. Огромни съмнения за засада в тази ситуация към момента, обаче такава не е маркирана. И Денис Баланюк само 3-4 минути след като се появи в игра, връща отново интригата в двубоя. Продължаваме обаче да поставяме под съмнение този гол, тъй като Живко Атанасов не е достатъчно ясно дали се изтегли на време. Струва ми се обаче, че в крайна сметка той покри Денис Баланюк, а остана очи в очи и с Иван Дюгеров. Денис Баланюк не сбърка. Изчакваме секунди официалното потвърждение на срещата. В този момент Никола Попов дава последния съдийски сигнал след едно изключително емоционално и драматично